дадем слава на Бога. Много се радвам, че ще заедно, обаче сега не искам до 5 часа да свършим, защото аз искам да отида на концерта, той е път от 6 часа. А там отнеят децата. Искам да ги слушам. И сега продължим нашите размишления. Посланието на апостол Павел към галатяните, глава 1 от 10 стих до края. Защо на човеци ли искам да угаждам сега или на Бога? Или искам да угаждам на човеци? Ако угаждах още на човеци, не щях да съм Христов слуга. Защото ви известявам, брате, че проповядваното от мене благовестие не е човешко. Понеже аз нито от човек съм го приел, нито съм го научил от човек, но чрез откровение от Исус Христос. Защото си чули за някогашната моя обхода в юдейството, как чрезмерно гонех Божията църква и я разорявах. И напредвах в юдейството повече от мнозина мои връстници, между съотечествениците си, като бях по-голям ревнител за преданията от бащите ми. А когато Бог, който още от преди рождението ми беше ме отделил и призвал чрез своята благодат, благоволи да ми открие сина си, за да го проповядвам между езиците, от същия час не се допитах до човеци, нито възлязах в Ерусалим при ония, които бяха апостоли преди мене, но заминах за Арабия и пак се върнах в Дамаск. Тогава след 3 години възлязох в Ерусалим, за да се запозная с Кифа и останах при него 15 дена. И други от апостолите не видях, освен Господният брат Яков, а за това, което ви пише, ето пред Бога, ви уверявам, че не лъжи. После дойдох в сирийските и кирийски страни, и лично не бях още познат на Христовите църкви в Юдея, а само слушаха, че оня, който по едно време ги е гонил, сега проповядвал вярата, която някога разорявал, и славяха Бога поради мене. Амин. Баща нашата бесен, сърдето сме ти благодарни за всичката твоя благост, милост, за твоята непрестанна грижа. Благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме от него. Молим, че благи ти ръководи нашите размещения, това, което научаваме от твоето слово, да го прилагаме в нашия живот. Най-сърдето сме ти благодарни за Господ Исус Христос, твоя възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голготският кръст. Проля кръвта си за нашите грехове престъплени, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечни векове. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, за твоята непрестанна грижа. Молим ти се да благослови всеки един от нас по-отделно, според твоята благост, според твоята милост. Ти знаеш нашите желания, купнежите на сърцата ни. Ти знаеш нашето състояние, пред тебе всичко открито. Ние ти се молим за болните, слабите, немощните, за всички проблеми на твоите свети. Оставяме всичко пред твоя благодатен престол. Молим ти се, заради Господ Исус Христос, дай сила на немощите, здраве на болните, разреши проблемите на людите, за да се прощави Господ Исус Христос в живота на всеки от нас. Благодарим ти за всичко. Слава ни до ти. Амин. Апостолът обяснява нас църквите в Галатия, че това, което е проповядвано, не е научено от човеци, а е откровение от Бога. Той казва, че служи на Бога, а не на човеци. И благовестието, което той ми е предал, не е негово. Преди години се беше превела една книга тук в България, благовестието на апостол Павел. Разбира се, разглежда
тези основно книгите, посланието към римните и галатяните, за тези разправи, тези домогвания като символи, тези лъжеучители, но апостол казва, че благовестието не е негово. Не е на апостол Павел. Благовестието е на Бога. И Бог не го изявява чрез своя възлюбен син. Това е благовестието. То не е човешко. Не е умуване на човеците, не е спекулация на философи или богослови да се го нагласили по някакъв начин и да се проповядва. Благовестието е от Бога и Христос ни казва точно какво е благовестието. Искам това да запомните. Вие всички знаете Евангелието Йоанна 3.16, но това е само част от благовестието. 16, 17 и 18 стих. Това е благовестието. Не можем само 16 стих. 16, 17 и 18. В 16 стих Христос казва, че спасението е израз на Божията любов към човека и той пожертва сина си, понеже ни обича и обяснява на ефесяните богат на милост. Поради голямата любов, с която ни възлюби, той изпрати сина си. Но не само това. Христос продължава. Синът не дойде да съди света, това е 17, но да спаси света. Значи няма друг спасител. Това е положението. Това е благовестието. Благовестието е израз на Божията любов към грешника човек, но само Христос е спустил, никой друг. Именно това ни казва апостол Петър, като се разправя с фарисеите и синедриони, казва: няма друго име дадено на човеците под небето, чрез което да се спасят, а само името Исус, защото той е спасител. И отиваме в 18 стих. Който не вярва, е вече осъден. Значи, отвърлиш ли Христос, ти си осъден, не някога. Сега Христос го казва. Е вече осъден. Който не приеме тази жертва на Господ Исус Христос, отхвърля Божията любов, Христос казва, е осъден. Това е благовестието. И апостол казвам, да не е човешко. Аз го разпространявам, само защото Бог ми го възложи. Как го възложи Бог на него? Когато беше в Ерусалим, Бог му каза, напуска Ерусалим, няма да те слуша тук. И ми изпрати при езичниците. Но той му открива и четем в 26 глава на Дела на апостолите, Бог му казва какво трябва да правя. И че е получил това по откровение. И той излага това свое видение, когато е на съд и свидетелство пред Агрипа. Имаме 26 глава, ще прочета 16 стих. Но стани и се изправи на нозете си, понеже за той ти се явих да те назнача служител и свидетел на това, че си ми видял и на това, което ще ти открия. Като те избавим от юдейския народ и от езичниците, между които те пращам, да им отвориш очите, та да се обърнат от тъмнината към светлината и от властта на Сатана към Бога и да приемат прощение на греховете си и наследство между светените чрез вяра в мене. Това му казва Исус Христос, когато е на пътя в Дамаск и той е паднал от тази голяма светлина и говоренето на Исус. Избавям те от народа, пращам те между тях, да им говориш какво?
прощение на греховете чрез вяра в мене. Това е благовестие. Няма друго начин. И така апостол казва, това благовестие ви го предавах. А вие защо го отвърлите? Вие знаете моето старо поведение. Какво беше това? Гонех, разорявах църквата, затварях людите, одобрявах убийството на Стефан и той изповядва в посланието към Тимотей, че е бил хулител, гонител, притеснител, в някои преводи пакостник, но придобих милост. Понеже всичко това върших като невежа, незнание, в неверие. Но то е 14 стих на тази втора глава, към първа глава към Галатен казва: ревностен по преданията, не по писанията, а по преданията. Защото ако си ревностен по писанията, те ще те заведат при Христос. Но той е ревностен по преданията на стареите. А Христос точно това ги осъжда. Заради преданията пренебрегвате Божието Слово. Ревностен казва по преданията. Изповядва се той. Но гони християните, казва, че ги гони. Защо? Защото има едно поръчение във Второзаконие, 13 глава. Ако се яви някой и говори нещо против Йехова и те обвиняват Исус, че не спазва не закона, а не спазва преданията. И тук е преследването, което вършат фарисеите и съдукеите и всичките старейшини против Исус, че пренебрегва преданията, а не писанията. Защото Христос им казва, аз писано е, те му казват, ами ти казваш, че си Божий син, и той казва, в закона ваше е писано. Аз рекох, боговесте ви, синове на Всевишния. Това е от 82 псалом. И той казва, а писанието не може да се наруши. И щом вие всички сте Божи сините, мене казвате, че богохусвам, като казвам, че съм Божи син, ами и ви сте Божи синове. Но тук въпросът е там. Преданията или писанията? И сега ние държим писанието, а не преданията. Ама бащите ни пращали така. Бащите може да са вършили. Ама зоне светия се прави това. Ама вие може да правите всичко, но ние държим какво Бог казва в Словото и какво трябва да се прави в изпълняване на Словото. И тук апостолът разкрива как и защо Бог го е, му се открил и го приема за свой служител. И той разкрива онова Божие намерение. Та е тайна, която Бог върши, за да върши и изпълнява своето намерение. За всяко едно дело Бог си има определен човек. Той се го привлича при себе си. Но всеки един в църквата има определена работа. Бог очаква да вършим тая работа. И много някои ми какво да правим. Ако не можеш да разумееш какво да правиш, прави каквото си иска в църквата. Защото е един момент, когато вършиш нещо, духът ти се радва, че го вършиш. Ама и другите се ползват. И това ти е работа. Може да не ти харесва, но това е. Но не ти да искаш, понеже това ми харесва. Върши всичко, каквото мислиш, че може да се върши в църквата. Но ще дойде момента, когато ти започваш нещо да правиш, но духът се радва, че го правиш. Но и другите се ползват от това нещо. Значи това е работата вътре в църквата. Преди години имаше една духовна манна там. Един баща дава наставление на сина си за работа, той е 16 годишен. Викам, какво да прави? Като не знаеш какво да правиш, кажи, взимай медлата, мети църквата. И това е работа.
Нещо трябва да правиш. Щом не знаеш какво, чисти църквата, вика, и това е. И това трябва да се върши от някой. Така че вътре в църквата има много работа. Но за изпълняване на Божието намерение, Бог се отбира човеците. И ето апостол Павел казва, Бог ме определил още преди да се роди още, той е човек и ние не ходим за тази работа. И се го привлича. Той има начини и средства, но какво трябва? Най-напред трябва да бъде добре обучен. Защото ще трябва да бъде пратен между езиците. Трябва да се среща с римо-гръцката култура. И той трябва да я знае. И затова апостол Павел е много добър учен. Някой смята, че има по съвременно квалификация, 3 факултета. Богословие, изучил добре закона при Гамалаил. Правист, знае добре законите. Вие знаете ли ги? Не ги знае. Значи не сте за проповедници. Какво казва? Апостолът използва законите. Когато е арестуван в Филипи, казва, може ли да малтретирате римски гражданин? Законът забранява това нещо. И те се оплашиха. После протестира срещу този, който като го арестуват в Ерусалим и иска да го бие, вика, позволено ли да биде римлян неосъждан? И те го отпогодиха. Значи трябва да се познават законите. Ама той е специалист, той знае законите в страна, юрист. И след това литератор. Познава много добре неговата съвременна литература. В писанията, в своите послания, той цитира около три места цитира гръцките поети. Ама да ги цитираш, поне трябва да ги знаеш. А да ги знаеш, трябва да си ги прочел. Така че, той е човек, Бог викаш, мен ми трябва. И го взима. И го праща обратно, като му открива благовестието, какво да благовества. И това е апостол Павел. Затова младежите, колкото може, повече трябва да учите. Защото Бог иска да ви използва. Учиш колкото може. Не знаеш как те ще те изпрати Бог, но ще използва всичко това. Това като имаш един инструмент с много една арфа е малко по-добра, отколкото една китара с 4 струни. Но ако е с 8, ако 12, Бог дърпа всичките струни. А той ти ги е дал и ти трябва да ги разработиш. И това е апостол Павел. И тук казва, не ми Бог откри благовестие. И аз се го предадох. Защото не е от човеците. И той отказва. Как е станало? След Дамаск отива в Арабия, след това се връща пак в Дамаск. И след това минава 3 години, отива в Ерусалим, да се види дали какво е благовестието, какво благовестват другите апостоли, какво е благовестие, и вижда, че е едно и също благовестието. Прекарва 15 дена с Стифа, заедно там е и Яков, който изпълнява службата, епископ на Иерусалимската църква, и вижда, че всичко е едно и също, защото благовестието е едно. То е дадено. И това казва апостол Павел. Аз ви предадох това благовестие, а вие защо искате да прибавите нещо към това благовестие? За голямо съжаление, в наше време се прибавя много към благовестието. Христос и нещо друго. Като смятаме, че Христос не е достатъчен. Добре, спасени сме, Христос ни спасява, ама трябва да пазите този ден. Ако не го пазите, няма да стане. Другия прибавя още нещо друго. И тук в наше време, в нашата страна, шестват иеховисти. Това не е ден в пресвета, един секретар в отдела на астрофизика в
Академията на науките разглеждаше тая последна версия за свършването на света и тя казва, че той е започнал въобще от много от такива секти, като и цитираше ековисите, че те бяха определени на 914 година, па след това 918 свършиха на света, след това преминаха на други години и до сега светът си съществува, защото човеците се бъркват там, където не им е работа. Там, където Бог казва, че не е за човеците, точно там по човеците отива. Той ги предупреждава, а те точно там. Какво стана? Това да дам все така. Бог казва, това няма да го прешам, защото не го прави. Няма да дадеш това дърво, защо да не се до дерево дърво. То хубаво, трябва много да си иде. Бог казва, не е за вас дадено да знаете дните, времената, годините, пъне точно това правим, правим изчисление и така. И апостолът казва, това благовестие е все достатъчно за спасяването на човека, защото то е дадено от Бога. И същността е именно което трябва да се казва. Словото е същността. И то действа. Сега, когато благовестваме, мен съм обвинявали още като младеж, че използвам Божието Слово, трябвало да казвам моите мисли, моите, да видят хората, че си нещо. Аз на един, викам, апостол Петър, който проповедаше на Петдесетница, половината от неговата проповед записана е само текстове от Божието Слово. Нищо друго. Защо? Завели си въпрос. Божието Слово въздейства направо на нашия дух без посредник. Когато аз ви говоря, думите ви ги приемете с ума си и преценявате. Но Бог не говори на ума. Бог говори на сърцето направо на духът, защото Божието Слово е писано от духът. И духът въздейства направо в моя дух. Няма посредник. Затова какво казва Христос? Думите, Словото, дух и живот. Словото е що? Божия дух е там, той действа. И затова апостолът в своите послания използва именно Стария Завет. Много неща той ги взима там като примери, като текстове, за да може Божието Слово да въздейства върху човека. Какво казва той? Как възниква вярата у човека? Именно това. Римляни 10 глава 17 стих. Слушане на Словото. Не слушане на проповед. Слушане на Словото. Защото Словото въздейства направо в духът на човека. И така. Аз съм такъв. Това е. Не угаждам на човеци. Това казва апостол Павел. Защото ако си зависим от човеци, ще трябва да говориш така, както искат човеци. Тя да ви каже нещо. Преди обмяната ми предлагаха, някои искат да ми издържат да проповядвам, а те да ми плащат. Викам те, които ще плащат, да искат да им говоря така, както те искат. Няма такова нещо. Отказах. Не може. Защото той, който плаща, и сега има много получавате, но това, което им кажа, това проповедват. Дори те се предлага една от църквите в България, тук се присъедините. Център е в Виена. Проповедва се, че кръщението е само в Исуса. Он е Jesus. Само Исус. Кръщаваме в името на Сина. Няма друг. Защото някой текст има кръсти в Исуса. Но се кръсти в Исуса, понеже повярва в Исуса, а кръщението, както Христос го казва, в името на Отца, Сина и Святи Дух. И тие сега проповядат това нещо, докато получават пари от там, издръжка. Какво казва апостолът? Защото не угаждам на човеци. Защото ако угаждам на човеци, няма да съм Бог Христов слуга. Затова пазете се от такива предложения. Ама ние не сме Христос.
Ние сме слуги на Христос, не на човеци. И затова апостолът казва, е това е благовестието. Аз бях паркосник, но Бог ми откри благовестието и това благовестие проповядам. А всеки един, който се отклонява от това благовестие, си носи последствия. Какви са последствия? Проклетие. Анатема. Запомните ли какво беше анатема? Нещо, което не може да се изкупи с нищо, подлежи само на унищожение. Това е една тема. Щом се отклонява и нещо се проповяда повече от благовестието, което Христос ни дойди, дадено в Словото, подлежи на унищожение, не може да се изкупи с нищо. Бог да ни благослови. Да внимаваме. Ние сме приели благовестието и не можем да приеме нещо плюс Исус Христос. Исус Христос е все достатъчен за всичко. Защото благовестието не е човешко, а щом не е човешко, нито може да прибавим нещо към него, нито може да му отнемем нещо. То не е наше. Ако ние сме го направили, може да кажем, това не трябва да се вземе, може да прибавим нещо, но то не е наше, то си е на Бога. Той си го е дал, все достатъчно и нищо не може да се прибави повече. Бог да ни благослови. Амин. Някой да прослави Бога.